Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще отидем в свят, който е направен само и единствено от захарни неща. Нещо, което ще трябва да направим, за да влезем там, е една специална близалчица, за която обаче ще са ми необходими едни неща, които не се намират кой знае колко лесно, особено ако тук още си започнал Майнкрафт. Разбира се, след като отида там, ще трябва да намеря и начин и да се върна. Дали това обаче ще бъде възможно, не се знае. Онзи свят там е пълен с интересни и нови неща, които не сме срещали, така че предстои да видим какви са те. Също така, разбрах, че някакви странни мобове ще ни очакват. А вие ако искате още от тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива в с страницата ми, линк към която може да открите долу в описанието. И освен това, в Ролплея днес ще се състезаваме за голямата награда BMW M3, така че не го изпускайте. А сега ви пожелавам приятно гледане. Първото нещо, което трябва да намерим и да направим, е портал към този свят с който ще са ми необходими захар, три ендър перли и една пръчка така пръчката вече я имаме ето там виждам, че има малко шугър кейн, който ще ми бъде напълно достатъчен, даже и тук по-близо виждам така че и захарта вече е подсигурена по-трудното нещо са трите ендър перли сега ще трябва да се подготвя за вечерта и да чакаме ендърмените да атакуват. Това аз ще имам за задача през това време да се екипирам с брони и уръжия. Тук най-намерихме кейф. Я да видим какво ще направим и огладнявам. А да не забравя да си оставя една пръчка за навръщане. Че иначе ще заседна в онова измерение и лошо. Там не знам дали ще има пръчки. А, не. Не ме бийте, моля ви се. Ето желязо. Само две. Няма що. Страхотно. Намерих малко повече. Това обаче далеч няма да ми стигне за броня. То не е нужно да е фул. Въпрос е някаква. Малко камък да взема за печката. Майко мила. О не. Не да действаме по-бързо, че огладнявам. Пак нямам никаква храна. Което е много, много лошо. Овца, крава, добре. Ей, сега ще се нахраним. Добре, не сме толкова зле от към храна. Поне за момента. Стой бе, не мога да спринтирам бе. Трябва да бъда много внимателен как си ям храната, че... Трябваше да взема въглища, знаех си. Ммм, тук ще остана огън, за да изпека някоя друга паржолка. Бързо. Давайте да си правя броните. Ето така. И една брадва. И, и толкова. Там има още желязо. Но мисля, че ще се справя да убия няколко ендърмена така. Да се захващаме за работа. Тък му се изтъмни. Като няма и поне да си взема малко храна. Ох, тук намерихме и село, Сашо го лутнем и него. Помощ! Айран Голем, помогни ми! Помогни ми, ще умра! Без коментар. Добре, за мое щастие, помня къде умрях. Ето ми ги предметите. Не е чак толкова голям провала. Спауна ми беше наблизо. А, като става дума за спаун, дайте да си сложим един спаун тук. Аз минах покрай легло, пък не го направих. Беше голяма грешка. Няма ли легло някъде тук сега? Мале, ставай, ставай, ставай! Мали ма всичко, но не е ендърмен! Бебето! Леле, крипери чудеси, ви! Много лошо положението. Ендърмен! На дървото! Добре. Ам. Как мога да го накарам обаче да ме подгони? Къде отиде? А, о, не! Изчезна! Да ти се не види гадината! Аз така ще ги търся до да не казвам ко още един ендермен. О, един тук близо до мен, така. Стойте. Се опитам да го оцеля с яйце. Добре. Трябва да го накарам да ме подгони. Добре, Получи се работата. Една ендър перла. Чудесно. Още две. И... Аааа... Това е един до друг. Опа, това е много зле обаче. Лошо. Има твърде много мобове. Ще тяга ка кажа, ще си използвам перлата, за да се телепортирам до там, но ми трябва. О, гледайте, какво остава! Не, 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 никакъв шанс. Просто никакъв шанс да отира до от, онзи там. Ето го то къде е Не! Перличката ми! Перличката ми! Къде? Няма! Гаден крипър! Как точно сега? Не, стига! Това е проклятие. Явно играта днес не иска да отида в онова измерение. Еми, ще чакам тук до... Докато не се стърни отново. О, най-после уната. луната. Ендермени? Mm... Или още не са се спаунали? То няма мобове, като гледам още. Айран Голема уби един тук, що? Дали дропна? Чакайте малко. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Ендър Браво бе, Айран Голем, златен си! Къде отиде той обаче? Още един ендърмен. О, не виждам и крипър. Убий ги! Убий ги! Браво, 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 браво! Те са много тук обаче. Това трябва да го гръмна. И сега! Ей, сега си брал лайка, давате! Взех си Не! Хляб! Хляб! Къде ми е хляба? Ще си спека крафтинг тейбъла. Не всъщност той ще ми трябва за другото измерение. Пържолка!

И заминаваме за а... Като едно от тези неща е поне... Камен на кирка! Фу, ста, тука, бе! Пах ти, гадовете мръсни! Чайте си направя една камен на кирка и да тръгваме. Ех, захлява много ме яд. Там трябва да има силно много храната и че. О, ме, крипер, крипер, крипър, крипър. Добре, че няма ръце. Така, еми, готови сме. Мисля, че е време да потегляме. Айде! Ядем и. Бум. Ау! Опаднах в... А... Шоколадов шейк или какво е това? Олеле, майко! Този свят изглежда много, много вкусен. Майкице. А, това ако не се лъжа, ще ми трябва за да се върна обратно. Едно от нещата. Така. Това са пурички. Нали така? Чакайте да се събера малко повече. Това е с близалката, с която дойдох. Тук има някакви светчета. Оле-ле, оле-ле. Оу, това си ропли, какво е? Я да проверим. Между другото, ето с тези тук. Или с нещо друго беше, ако не се лъжа. Явно е било с нещо друго. Така. Трябва да видя кой блок. Мога да правя бутончета. Леле майко, това значи ли, че мога да си направя и други такива неща? М -м -м -м. Чакайте малко. Ако сложа крафтинг а? дали бих могъл да си направя да речем такива стълби? О, да! Майчице мила! Това е много яко. Ако исках да си обзаведа къщата по интересен начин, щях да дойда тук и да нафарим на такива предмети. Но за моя нещаст, аз не оцелявам в този свят. Така, там има огромна торта. Ммм, това изглежда много вкусно. Сега, кои бяха боковете, които трябваше да събера? Това е големият въпрос. Това ще ми вкара ли кръв? Бам, бам! Горе, горе, горе! Облегчение. Това какво е? Изглежда желирно. Звучи. Тука на нищо не мога да се доверя. Всяко второ нещо иска да ме убие. Какъв е този зловещ свят? Това е пудинг. Явно като се разтече това пудинг или там каквото става, и изкарва лава. Ами това тук какво изкарва? Нищо. Добре. Я да погледнем на сам тортата. Каква огромна торта. Така. Разбрах, че ще ми трябва такива. За да направя ето това. Което е едно от нещата, които ще са ми нужни за връщането обратно. <пълък> Балони! И сладки облаци! И... Някакви неща а в облаците? А, защо натам е червено, а натам синьо? Това да не е ада! Нямам никаква представа, но виждам нещо черно и страшно пред мен. Аз очаквах тук да има дърво, а то няма дърво. Какво е това? What? Дърво, което се казва женско биле? Това нямам идея какво трябва да бъде. Ау, тази торта е хванала някаква болест. М -м. Добре, много ми е чудно обаче как да се здобия. С останалите неща, които са ми необходими. О, желе. Яко. Тук има адски много рецепти като цяло, които може да правите. Освен това, както вече разбрахте, има различни мобове като сладки крипери, такива глупости, които... За мой късмет за момента, все още не съм видял. Ам, има един проблем. За останалите неща, които ми трябват за връщането назад, са легендарни и се намират в Дънжани или подобни неща. Тъй, че трябва да търся сгради, като ето това пред мен да речем. Мане, е, звукът под тази вода е като. О, бомбонки! Това ли са първите мобове, които успях да открия? Сладки рибки? Ще се удавя. Олеле майко на Тук изглежда по-вкусно. Чекайте малко. Рибка. Сладка рибка. Шугър фиш. Я да видим насам какво става. Дали не заседнах в това измерение? Как мислите вие? Ууу. Това изглежда много сладко. Шоколадови блокчета. Мога да ги ям. Пах тякото. Мога да си ги лепя. А не, не мога. Явно мога само да ги събирам от земята. Те тук си растат по принцип. Добре. Ами това... Мога ли да го изям? Донат крим. Ноп. Nope. Или поне в момента не съм гладен. А това отгоре тази черешка. Я да видим. Кенди Чери. Така. Да видим какво има вътре в тази постройка. Пак казвам, трябва да търся в сгради. О, това е спаунер. А... Само, че не виждам да спаунва нищо. Ехо. Нямам идея. Това е входната врата, си издам надолу. Още спаунери. Този предлагам да го щупим. А... Uh, golden Candy Coin. Гледайте, близалчици, талисман. Какво да го правя този талисман. Мога да го държа. А, чайте, това е втората ръка, ясно. А... Uh, този Golden Candy Coin. Uh, не знам какво да го правя. Но по-добре да го запазя. Да щупим и другите спаунери не знам защо не спамват нищо. Много странно. А, тук има още Golden Candy Coin. Артефакт. Ето такова нещо ми трябва. Само, че не знам дали шоколадово беше. Някакъв артефакт беше. Сигурен съм. Артефакт ми изкара къла. Така да проверим и останалите. Е, това не е. Но това дава Джамбул сти спи, така че би го взел. А, голден кенди койни. Отър А, не. Също това преманетно ли е? Едва ли. А, лошо ми е. А, лошо ми е много. Много захар. Прекалих се захарта. да, не, майко. Много ми е лошо. Не знаех, че ще има такъв ефект. Оле, не. Ще повърна. Определено обаче има някакъв проблем, защото... А... Не спамвам мобовете. Добре. Чоклет Тауър. Това искам да го видя. А, а, това пише за този. Аз помислих, че ще спауне. Ау! Забравих, че Нямам Fall Damage Resistance, само Jump boost. Всъщност този шоколадов артефакт ми е трябвал, което е добре. А, защото сега имам това. Имам това и ми остана само още едно нещо. И вече а, ще мога да си крафтна близалката за връщане, което е много добре. Но ще трябва баяра да се разровим в този свят. А на мен все още ми е много чудно, защо няма мобове. Накрая ще взема да ги спауна. Я, кукита. Изи храна. Тук поне знам, че няма как да от глад. Чакайте, това какво е? Уу, мляко с кормфлейкс. Тук тези блокчета са милион. А. Майко мила. Помислих, че дойде да края на света, защото не ми зареждаше насам. А, ето че открих още някакви сгради. Тук ще има ли не нещо. Освен една огромна близалка. Опа, какво е? Не мога да го щупя така. Аха, лампа. Чувам някакви звуци да се издават, но... Не виждам мобове. Олеле! ле Здравей! <към> Кенди Майнър. Е, този пич обаче не иска нищо. Нито риба. Голден койн. <към> този за... Мале как рязко заключи. Стои. Още такива. Още такива. И още такива. Добре, тези тук няма да ги дам. Талисмана. И него не го иска. Добре. А тези какво трябва да правят? Мога да ги ям. И мога да си направя бутушки с тях. Това е много яко. Джампи талисман. Блокчета. Но ще ми трябват да баял тези. Така че ще трябва да обикарам като ненормален. Значи дори нещата, които се ядат, могат да ми могат да ми послужат за крафтване, това не го знаех. Аз може да съм изял така нещо полезно. Мисля, че тук ще открих долината на близалките. Погледнете само, колко много близалчици. Но аз търся съвсем друго нещо. Ох, това е вода ли бе? Ау! Уау! Уау, крипър! Аз какво ви казах? Това ми даде? Кендикоин! Ясно, значи мобовете тук стават кендикоинове. За момента само един единствен крипър съм видял. При положение, че бях до спаунер. Добре, наистина не знам. Първия път аз си бях толкова голям късметлия да намеря онзи дънжън. Или просто е бил единственият, не знам. Все. So, Здравей отново. А, това ще го вземеш ли? Не, това не го иска. Ех, лошо. Я пичове, нямат ли някакви честове нещо да крият? Здравей. Няма. Той нашия е усмихнат и щастлив и направен целият от захар. Но аз ако не намеря отново такова с спалмери... няма да мога да се върна никога. Сладолеч. Нека поне го хапна. Още се долече, нека и не го, го хапна. Отпред има някакви къштурки, които май не съм виждал до сега. Но на мене вече ми става лошо от толкова много сладко. Сигурно един час се въртя в този свят. Вещери? Шарп? Ао. Uh -oh. Аз той нещо го хвърлих. Също, не, че го имах точно същото. Тук има нещо. Трябва ми ключ. Много лошо. Добре, ще го убия, за да видя дали ще ми да даде ключа. Ice Cream Witch Ме смаза Ами аз мисля хора, че ще останем Завинаги в този свят Вече нямам дори пръчки Аааа! Ще стана свиня И ще стана един от тях Най-вероятно ще бъда моб Който ще бъде дебел И като дойде някой друг тука И ще се опитам да му направя живота гаден Ужас! Ами до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. ако е така искате още Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме всеки ден. И към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път.